Здравейте, хора! Аз съм Свет и днес ще си говорим за 5 правила на спортно-елегантното обличане. Да започваме! Номер 1 в листата за спортно-елегантното обличане, това са естествено дънките. Познати са на всеки, всеки има от тях и те могат да се комбинират по много различни начини. Има различни светли и тъмни варианти, като едно от най-важните правила е всъщност контраста. Естествено това правило има изключения, но създава много добър ефект, когато комбинирате тъмни дънки, цвят деним, примерно с бяла тениска, малко стил Адам Левин, ако го знаете от Maroon 5, или примерно обратния вариант, светли дънки с черна тениска. Това, което е много яко на дънките всъщност, е, че може да ги дрес-ъпваме или по-скоро да бъдем малко по-официални с тях, когато ги комбинираме с спортна елегантна риза или съответно с примерно кецове и комбинация с някаква светла тениска. С щампите трябва да внимаваме, въпреки че има и не лоши такива, но все пак изчистените цветове са доста подходящи примерно за ситуации като ходене в бар или дискотека. Много интересен детайл при носенето на дънки е, че дънките имат различни разцветки. Примерно тъмни дънки, обаче с прекалено много преплитане на светли нюанси. И тогава е добре тениската да е изчистена. И ако не е тениска, горната част на облеклото. Същото важи и ако носите панталон, който е рее или каре, защото тогава се получава пренатрупване, ако и тениската или ризата съответно е една идея по... Шарана. И като става дума за панталони, номер 2 в листата за спортно елегантно обличане са панталоните с прав джоб или така наречените чинос, които могат да се обличат по-официално или по-неофициално, в зависимост от комбинацията на обувки и горна част на облеклото. Тях може да комбинирате с тениска и някакви по-спортни обувки или пък ако решите с малко по-официална риза, която е запасена и подходяща комбинация между колан и официални обувки, в зависимост от събитието, на което ще присъствате. Така че това е една доста универсална комбинация, която е подходяща за всичко. Правило номер 3 е насояването на дрехи. Възможността да насояваме тениска с риза или примерно тениска с кожно или дънкино яке или разбира се риза и отгоре върху нея някакъв вид яке. Това създава много повече възможности за вас да комбинирате дрехите си, дори и гардероба ви да не е толкова богат. Обувките могат да променят вашия начин на обличане коренно и спрямо това ви да изглеждате по-спортно или по-елегантно облечен. Всъщност това е правило номер 4 в нашата листа. Това е нещо много важно, с което ако можете да боравите, вие може да изглеждате перфектно облечен за бар или дискотека и съм сигурен, че ще събирате всички погледи в заведението. И петото правило, за което искам да си поговорим, са аксесуарите. Знам, че ние мъжете доста често ги подценяваме и не обичаме да говорим за това, но това е голяма част от нашия начин на обличане. Много е важно да обръщате внимание на детайлите като часовник, нещо на врата и евентуално гривна, но не прекалявайте, защото в зависимост от локацията, на която ще бъдете и събитието, на което ще присъствате, може това да бъде малко прекалено. Примерно, ако сте на сватба, няма нужда да трупате ръцете си с гривни и пръстени. Това са леко излишни неща. По-подробно ще си говорим на тези теми в някои от следващите ми видеа, така че последвайте ме, следете ми канала, защото ви очакват много интересни теми, дори неща, които знам, че ние мъжете не обичаме да говорим открито, но въпреки това смятам, че трябва да бъдат обсъдени, така че очаквам ви в някои от следващите ми видеа. До скоро!